И какво става, Кенуейчета? Аз съм Стив Кенуей и днес съм в Розарио, моят град Казанлък. Се наслаждавам на това, на живота. И чакам един мой приятел, с него ще играем. Мой нещо закъснява. Чипс, хора, паприка. Един лайк за чил. И лица ми на право голяма работа, хора. Но, каква е целта на този клип? Да кажа малко информация за клиповете и дали ще има още с Алекс Насов заедно да играем мултиплеер на Майнкрафт. Ами хора, може и да има мултиплеер още 4 епизода с Алекс Насов. Аз бях снимал 2 епизода, обаче моят безен не ми ги е запаметил и сега трябва наново да ги снимам или направо ще прескоча, ще тръгна на 5-та, 6-та, 7-та и 8-та тези части. Гати. Този точно. Шама, порази. Не дъжда. Вятър. На Майнкрафт дали ще има част втора? Имаше част втора, но разбрах, че можеше да снимам повече от 2 минути. И затова изтърках клипа и ще направя нов, който ще е по-добър, по-обработен. И вече там къде ще видим как стане. Друго, което искам да кажа. Влогове много малко ще има. Повече епизоди на други, на игри, не на влогове. Влогове много малко. Казах ви за това, че ще направя специално за тези 490 и колко показания станаха вече. Но чакам да станат 500, за да може да е още по-интересно, да е по-готино. И освен Chubby Bunny Challenge, ще подготвим и не за чалендж, ами като токовата игра на Павел Колев, но вместо ток, нали няма да ни удари така, ами ще питам не знам, не съм решил все още, но аз и още някой. Ще питаме въпроси за нас, за канала ми и още такова. И още такива работи. И ще едем различни храни. Ако отговорим грешен отговор, едем примерно лютеница и какво? Не. Нич ли се смъква? Лютеница и още там нещо гадно да стане. А пък ако е верен, ще едем нещо то, който не е питал. Не, то, който не е питал. Вместо да едем гадна храна, ще едем хубава. На маска на хора. Ще ви покажа. Маска, аре, ето с моя приятел, ако направи. За сега това ще е първата част. Чакайте и втората част, която ще е след час, сигурно, като тръгнем да правим геймплея и така, хора. Надявам се да ви харесал малко влога и информация. Този клип ще видим как ще го кръстим. Малко информация. И аз бях Стив Кенуей, вие бяхте моите кенуейчета и това е и чао, хора.